И здравейте хора, аз съм Гамстър и ще направим клип на след Херио. И както виждате, днес този път ще съм без име, защото така ми харесва повече. Само са грозим. Някои хора са писали, вижте, то със стрелка. Малко да го пълна. За малко. Надявам се клипа да ви хареса и много се извинявам за предишният клип. И както вижте хора, късметът ни се усмихна веднага. Тук даже още един. Само яздане и да претия хора, дето са тръгнали. Не! За малко. Не, то как? Той знае, че он не иска се увие около нас. Няма се увие. Както вижте веднага. Леле. Скоро извинявам се. Още съм болен. Леле. Чекай малкия, чекай. Чекай, че съм по-голям от тебе. Си я бъгна, хора. Гледайте. Стига, де! Ти си тия шибани бъгове, бе! И както вижте, хора, ме излезна тиграта. Но мога да го махна. Минерала, портокала. Само как се тръгна. Аз не съм се тръгнал на ние отгоре. Хора, тък му ни се усмихна късмета ти. Вижте какво стана. Бързо! Не! Стига с тия бъгове, де! Си се пише името. Гамстъра. Няма какво да правя, така че си напиша името. И хора, много се извинявам за клиповете на Майнкрафт, които съвсем забравихме, но нещо може да кача клип след този. Даже може да са 2 или 3, не се знае. Ето така. Взимам. Аз малко голям. То дали ще го тръгна, хора? Не, няма да мога. Той е голям. Беше такъв малко ми трябва. Само хората отвънка как говорят и... Как се говори? Другия път хора ще ни е с музика, защото по принцип на вас мисля, че ще ви е много скучно, но с музика ще е по-хубаво. Другият клип. Тук какво има? И стига, де! Веднага ни го обраха. Така. Сега ние сме като... Колкото тях. Не, ти малкия няма да мога да ме тролнеш. Той е, както вижда, синя. И тук някакъв оранжев. Отидаха. И там горе, тук всичко стана в паркотия, хора. Гледайте. Хоп. Сега сме на 50-то място. Това ни е първият рекорд. Ето сега, хора, ще се увия. Не, няма да мога да се увия. Но, ето тук. Имаме си тук нещо.
Не, този не може. Се увие около него. Няма да можеш да се увиеш. По-голям от тебе. Къде се увиеш? Оле, хора! 38 място за първи път. Мобиле. Искам да се увия около някой. Тук са много. Хора, тук има много. Се пробвам да се увия около всички. Леле, за малко, за малко. За малко да си отида и аз. То така. Стига тия шибани бъгове! Хора, гледайте сега! Тия шибани бъгове... Не знам какво става. Хайде де! Хора, ще спра клипа, докато се върне отново. Хора, върнахме се. Само сега отново трябва да си напиша името. Така, да започваме отново. Колко сме малки. Толкова малки. Само тия бъгове. Хора, не е заради интернета. Аз хващам черти, но от самата игра гледайте. Аз просто снимам. Какво друго да ви кажа, то няма какво се прави. Хайде де. Само се върта около него. Тия хора, мисля, че не е подобна на Агарио. Всички хора казват, че е подобна. Даже и аз казах, че е подобна на Агарио. Според мен не е подобна на Агарио. И е по-хубаво от Агарио за мен. Аз вас не знам. Но и двете игри са хубави, но започнаха първо Агарио, сега тази. Може да има и друга. Както виждате, хора, много други играят, а не колкото Агарио. Защото Агарио я пуснах преди една година ли, не знам колко. Тази игра я пуснаха преди един месец и стана толкова популярна, че... Какво да ви се кажа? Гледай тия бъгове, бе. Мраза ги. То минава... Не знам какво да ви кажа, хора. Гледайте. Хора, ще спра клипа. И хора, върнахме се на този път с Агарио, защото тя много бъгва след Хирио. И сега Агарио също ще бъгва. Напротив. Ти хора съм как викат. Просто не искам да ви кажа, да не се чуват на клипа, но бъгнове хора, просто ще спра клипа. И хора, пусна ни, както виждате. Аз съм планета, такъв ми е скинът. Тази планетка ни я дадаха безплатно, ако вие също я играете. Просто на след Хирио толкова много бъгва. Нямате си на представа. Няма да стана хора много голям за толкова малко време. Но пък ще видим. Тит Кинг. Той е голямия, защо дава? Леле, този го пръска. Стига, бе, Тит Кинг. Тому са... Този...
Тия само как се фидват. Не. Не. И хора тия взеха да се фидват. Просто... Леле! Той е само... Леле, yes! Fuck you! Не! Хората му направихме голям рекорд, но... Нищо. Сега да... Същия ли сървър игра, не знам. Той е код направо... Ето как. Ето това бък. Не го искам в Агарио. Що само хората се пишат код? Много ма дразнат. Да са научили тази дума код. Айде. Не му яш. Леле. Той арабин ли е кафе? Изяде си. Еми хора, ще се върнем след малко. Хора, надявам се клипа да ви е харесал. Аз бях Ганстер, играех Агарио и този клип беше специално за вас. И ще се видим в следващия клип и не забравяйте да коментирате, да се абонирате и да харесате. И това беше от мен. Чао. Само гледайте сега. Чао. Чао.